Още тичаме с времето и пак се борим. Да. Още тичаме с времето, дали ще можем? Винаги да. Да стигнем там. Има ли как да стигнем там? Най-красивата булка! Тичаме с времето, да го догоним. Още искаме всеки миг да се повтори. Има ли как да стигнем там? Има ли как да стигнем там? Където две вселени са като нас големи, където няма време, няма време. Има ли как да стигнем там? За мен тя е най-прекрасният подарък в моя живот и мотивацията да ставам все по-добър и устремен в мечтите си човек. Тя ми показа какво е да обичаш и да бъдеш обичан, и то не само на думи, а и на действия. Тя е моя най-добър приятел и критик и винаги е искрена към мен, дори и когато греша. Това е човек, който заслужава всеки ден да чува думите "Обичам те" и никога да не пускам нейната ръка. Имам любим цитат на Мечо Пух, който описва перфектно чувствата ми към нея, а то е: ако ти живееш 100 години, аз искам да живея 100 години без един ден, така че никога да не живея без теб. А думите на прекрасната Натали за Петър: за мен той е любовта на моя живот, моя най-добър приятел и най-голямата ми опора. Откакто съм с него, аз се научих да бъда по-спокойна и уравновесена. Той ме научи да бъда много по-уверена в себе си и да вярвам, че аз мога. Винаги знае как да повдигне духа ми, когато съм сломена, и да се усмихна отново в трудни за мен моменти. Той за мен е всичко, за което някога съм мечтала в един мъж. Обичам го с всичките му недостатъци, защото те го правят точно такъв, какъвто е: добър, грижовен и обичлив. Знам, че заедно можем да постигнем всичко и съм изключително щастлива, че вече мога да го нарека мой съпруг.